Мислиш си, че знаеш испански. Нека проверим. Кой от тези изрази означава как си? ¿Dónde estás? ¿Cómo estás? ¿Qué hora es? Отговор Б. ¿Cómo estás? Каква е правилната форма за минало време на глагола говоря в испанския? Hablé, hable или hablaré? Точно така. А. Hablé. Кой от следните изрази означава благодаря? Perdona, gracias, salud. Отговор Б. Gracias е благодаря. Кой от следните глаголи е неправилен в испански език? Comer, tener или estudiar? Отговор Б. Tener. Какво трябва да кажеш, когато искаш да платиш в ресторант? ¿Cuánto cuesta? ¿Dónde está el baño? La cuenta, por favor. La cuenta, por favor е верният отговор. А вие колко отговора познахте? Напишете в коментарите.